На първо място предлагаме в режим служебен абонамент да отпаднат безплатните места за институциите, държавни, общински и всички останали. Има различни предложения от колеги, които в последните месеци така се коментират, да бъдат намалени на 2, на 1. Ние предлагаме изобщо да няма и на тази основа да бъдат изцяло изравнени условията, на които и гражданите, и юридическите, и физическите, и институциите, и общините, и държавните такива да кандидатстват за служебен абонамент и съответно да го заплащат. От друга страна, в допълнение, предлагаме да бъдат ограничени до 5 на брой, като по този начин има за цел да се намали възможността за заемане на служебен абонамент. Допълнително една рестриктивна мярка, като двете мярки кумулативно биха довели до около 430-440 места да се освободят от режим служебен абонамент и да бъдат пренасочени за ползване от гражданите за паркиране съответно в сините и зелените зони. Това представлява намаляване с около 30% на всички предоставени места в режим служебен абонамент. Важно е в комуникация с бизнеса. Предлагаме също така на следващо място да бъде създаден един допълнителен режим удължен служебен абонамент, който да работи до 23.30. Това се иска в сферата на хотелиерството, ресторантьорството, хората, които така или иначе имат нужда дори в момента от дори допълнително възможности, които да им се дадат, за да упражняват своята работа. И също така разширен служебен абонамент, който е за събота и неделя. Естествено, той също ще бъде платен, съответно, от желащите да разполагат с такъв режим за паркиране на автомобили в рамките на около 1/3 от стоеността за съответната зона. Това са първата група предложения, които отправихме по наредбата за организация на движението. Втората част са свързани с така наречените места за товаро-разтоварни дейности. Нещо, което сме коментирали в изминалите месеци, но безспорно то трябва да бъде организирано по начин, по който наистина да допринася за така градската среда да се изчиства от към автомобили или неправилно паркирали такива. И в този ред на мисли предлагаме два варианта. Единият е за пешеходните пространства, за служите като Съборна, като Вашингтон. Далеч съм от мисълта, че навсякъде в пешеходните пространства могат да бъдат обособени до няколко места, регламентирани с контрол на, естествено, на достъпа за живущите и за бизнеса в тези пешеходни зони. Там, където е възможно да бъдат направени такива, като за при живущите и при бизнеса това ще бъде до 30 минути за тези товаро-разтоварни дейности. Безплатно. Смисъл е за живущите безплатно, за бизнеса и съответно на цената, на която се за съответната зона. Тъй като говорим за 30 минути, това означава 1 лев в синя зона и 50 стотинки в зелена зона. Но това да бъде на нарочен номер на Центъра за градска мобилност, за да може да бъде осъществяван и ефективен контрол по паркирането в рамките на тези 30 минути. Това, което бе повдигнато като тема, че на някои места сравнително далеч се оказват автомобилите, има хора, които са с намалена подвижност, трудно е да се придвижат и затова е важно до два пъти на ден хора, които имат валиден винетен стикер и живеят на такъв адрес, който е пешеходна зона, ще предлагаме да имат възможност до два пъти на ден да паркират именно за такива неотложни дейности. Следващият група от промени, това е в посока на комуникацията, която върви в последната година, година и половина, в различни райони, свързана с разширяване на зоните за платено паркиране. Предлагаме такава в момента в район Възраждане, която е с малко над 500 места, ще бъдат обособени в един район, в който върве и продължава комуникацията с гражданите, за да може да наистина да доведе до този ефект, който е целен, а именно подредба и ред в паркирането в тази зона. И другото, което комуникирахме от и предния път, внесахме такъв доклад с оглед пограничните части на синята зона и натиска от автомобили, които водят до това да се ползват услугите, които се предоставят от държавни, общински, културни институции. Всички идват с автомобили именно за да ползват възможностите на центъра на града и това, което предоставя като услуги. Много често пограничните зони, зелени зони,
се превръщат в едни буферни паркинги поради по-ниската си цена и по-дългата си възможност за престой на автомобили. И с така в писмата, които са и от районните кметове, изразена подкрепа на тези погранични територии да преминат от зелена зона в синя зона, именно за да се окаже допълнителен натиск и да се отдели това буфериране от автомобили, да се демотивират хората изобщо да пристигат с автомобили в тези зони, когато търсят услуги в центъра на града. Важно е да се допълни, че предлагаме и увеличаване на работното време на синята зона наред с това, защото част от оплакванията от граждани са били в посока на липсата на възможност в вечерните часове да намерят място за паркиране. Много от така желанията са да се увеличи до 20.30. Това, което предлагаме, е до 20 часа, с половин час, сегашното функциониране е до 19.30. Предлагаме да бъде увеличено режима до 20 часа. И последното, което може би е важно да се отбележи, е, че всички винетни стикери, които се заплащат в зоните за почасово паркиране, имаме такова решение, съгласувано с кмета на Столична община, 30% от всичките средства всъщност да отиват изцяло за поддържане на инфраструктурата, за изграждане на тези места за паркиране, за подобряване на средата, а останалите средства безспорно ще са необходими за поддръжката и за голямата тема, а това е транспорта, защото от едната страна, ако имаме зони за платено паркиране, за да демотивираме хората да идват с автомобил в центъра на града, от другата страна трябва да развиваме градския транспорт, който да предоставя достатъчно добра услуга, за да бъде достатъчно адекватен и да бъде ползван при предвижването и мобилността в града ни. Обсъждате ли също идеята около болнични заведения, хората да могат безплатно да паркират? Обсъждаме тази идея. Защото има възрастни, неподвижни, там се преследват, те непрекъснато са заети, но безплатното означава и контрол. Това е същественият проблем с контрол, защото при болничните заведения, знаете, и преди години го обсъждахме възможностите за такова безплатно паркиране. За съжаление, до някаква степен и в някои от болничните заведения трябва да има някаква вид на организация, защото няма как служителите по контрол на паркирането да знаят дали някой наистина е в болницата или просто е спрял за да се възползва от това паркомясто. И именно трудностите, които се срещат в тази посока, не са довели до някакво конкретно решение. Но това е тема, която трябва да намери някакво адекватно решение и то безспорно ще бъде в някакъв синхрон с някои от болничните заведения. Имаме намерение да стартираме един такъв проект за сега с Първа градска болница, където да търсим такъв вариант за временно спиране, именно за пациенти на болницата, но това е, пак казвам, въпрос на организация, която допълнително трябва да създаде.